Ако внасяш коли от Германия, Холандия и Франция, това видео е точно за теб. Остани с мен, за да научиш още. Когато купуваш кола от Европейския съюз и се регистрирано по ДДС в България, плащаш 0% ДДС при покупката, но после сам начисляваш и сам приспадаш това ДДС в дневника си. Ето ти един пример. Купуваш кола за 30 000 евро от Германия без ДДС. Начисляваш 20% ДДС тук, 6000 лева. После ако продадеш по марш, плащаш ДДС само върху разликата. Запомни го. Ако закъснееш с регистрацията по ДДС, губиш това право да го направиш по ВОП. Ще трябва да платиш пълното ДДС или ще имаш глоба. Така че регистрирай се на време, още преди първата сделка. В курса ще ти покажа точната схема, шаблони и как да не допуснеш грешки с данъчните. Следващия поток отваря врати през септември. Запиши се сега. Продай първата си кола правилно с мен. Следващия път.